сега за една много хубава инициатива ще разкажем. Подари маска на възрастен човек. Едно младо момиче стои за тази инициатива. Йоана Мицева е нейното име. Йоана, здравей! Здравей, Гала! Олеле, колко маски има около теб! Ти спираш ли въобще да шиеш? Почиваш ли си? Ами, почти не. Последните две седмици стъня е така малко намален. Но за мен е важно да стигна до повече хора и се старая просто да мога да направя повече маски. Кажи, как дойде идеята за тази инициатива, тази кампания? Идеята дойде в неделя, разхождайки се с кучето, защото имам домашен любимец. Гледам да стоя вкъщи максимално, но знаете, налага се и да излизам за разходка. Разхождайки се в неделя, видях, че има доста хора, които са в рисковата група, които не носят маски, дори чакащи пред аптека или магазин да пазаруват за вкъщи. Също така влязох и до аптеката и там имаше господин, който търсеше маска и каза, че вече 8-ми ден обикаля аптеките и търси да си закупи маска. Възрастен господин. Малко след като се прибрах, така се подреди идеята в главата ми и стартирах инициативата с едно клипче, което пуснах в интернет. Подари маска на възрастен човек. Всъщност и се обръщаш към всички, които шият, които правят маски и въобще имат ателиета да се включат в тази инициатива? Абсолютно да. Апелът ми е към всички хора, които имат възможност. Разбирам, че в така създалата се ситуация това са предимно хората, които шием маски, защото разполагаме с тях. Просто при всяко едно излизане, когато им се налага да носят себе си колкото могат да отделят маски и да ги подарят на възрастен човек, който има нужда от тях. Защото трябва да пазим възрастните хора. Точно така е. Всъщност, как става, освен направенето на маски, реализирането на тази идея, това да стигне до възрастните хора? Това ли е начина, което сега каза, просто да носите маски или се опитваш по някакъв друг начин да стигаш до възрастните хора? Ами, аз лично, когато ми се налага да изляза от къщи, нося в себе си маски, опаковам ги така, не знам дали виждате поединично. Покажи ни, да. Маската е опакована в едно плисце поединично, изгладена е преди това, вътре има малко плисце, за да видят хората как да я използват, тъй като това са многократни маски, те ги перат след това, гладят си я и използват. Тъй като е много важно да носите и хората по принцип да носи маските правилно, за да ни предпазват поне малко от този вирус. Да, успя ли да раздадеш на някакви хора? Какви са реакциите? Ами, успях, да. Вече трети ден мисля, че се пада, тъй като да, сряда сме. Повечето хора първо се изненадват, защото не очакват такъв жест. Благодарят, разбира се. До тук само един господин отказа маска, каза, че няма нужда, благодари и той. Но за момента всички приемат така добре идеята и са доволни, че получават нещо, което е полезно за тях. Много хубава инициатива и си избрала цветни пъстри да създават настроение маски. Да, така и така. Ежедневието ни в момента е доста напрегнато от всичките новини, които чуваме. Нали, все пак коронавируса е нещо, което стресира хората, колкото и да не трябва. Така че реших поне маските да са светли, да са весели, за да може да създават настроение. Поздравявам те, Йоана! Поздравявам те! Продължавай в същия Гала. Дух! Чао! Да си здрава! Не каза Йоана, повечето хора са... Благодаря ти! Да се пазиме добре, не само физически, психически тревожни са хората. Утре психолог ще има при нас, който ще каже точно как да се справят хората в стояйки вкъщи с тревожността, с притеснението. Така че безценни съвети. И браво на момичето, това е чудесна инициатива, точно за най-възрастните хора да помагат. Да помагаш. Като говориш за тревожността, аз се сетих, че последните дни доста специалисти говорят точно за това нещо, че всички изпитваме чувство на несигурност и страх. Наистина това е нещо изключително сериозно. Но не трябва този страх да преминава в паника.
Това е едно от нещата, което може да бъде почти толкова вредно, колкото и заразата едва ли не. Така е. Това го казват доста специалисти, така че с цялата отговорност, която имаме... То срива имунната система, паниката влияе на имунната система. И все пак е много... С цялата отговорност. На думи е лесно, но е наистина много трудно на практика да се отвлечеш от тези мисли. И че затова специалистите разчитаме да даде. Точно така. И затова сме разумни същества все пак. Искате ли да ви покажа един специалист по забавлението? Искаме, разготвила съм на таблета. Да, и също, разбира се, любими мои, но можете ли да познавате кой е това? Една любима на нашия панел личност, това е самата Карди Би. Този... Боже, тя се боядисала вкъщи сама. Уникален феномен, която започна, въпреки че видеото й беше комично, тя съвсем сериозно говореше, че е страшно притеснена от това, което се случва, че се запасява с всякакви неща, но последното видео, което е от преди няколко часа, е сериозна критика към американското правителство. Много, много дълго и с нейната характерна интонация доста добре ги насолява, ако мога така да се изразя. Ама тук е боядисана вкъщи сама ли? Това правилно ли виждам? Косата е намазана ли? Ами не го виждам аз като да е намазана. Определено е сменила цвета си, но да. Не виждам... Анди, вероятно е свързано с това, че Тръмп заявява, че да, опасно е положението, но иска скоро икономиката да се възроди прекалено рано. И това предизвиква много голям протест. Много смешен твит прочетох на Хилари Клинтон, която казва, че не трябва изобщо да се вярва на каквито и да било неща свързани с медицина от човек, който беше погледнал директно към слънцето, когато имаше затъмнение. Добре, с усмивка нека приключим днешното предаване. Утре отново се усмихваме. Много готини гости, така че чакаме ви на кафе точно в 9:30. Доброто го има. Бъдете здрави. Бъдете здрави.